обхваща над 500 милиона души. За потребителите това означава по-голямо разнообразие от продукти и по-ниски цени. Като същевременно единния пазар е довел и до създаване на 2 милиона и 800 работни места. Изграждането на единния пазар обаче не е приключило. Добър пример е извършващата се по-настоящем трансформация на икономиката ни в резултат на цифровизацията. Следователно, намираме се в ситуация, в която от една страна единния пазар е изправен пред нови технологии и нововъзникващи бизнес модели, докато от друга страна определени сектори като стоките могат да се считат вече за напълно развити. Предизвикателствата пред единния пазар са изключителни и нито една държава членка не може да се справи сама с тях. Но и възможностите са огромни. Трябва да се възползваме от тях, за да запазим лидерската си позиция в много сектори и да ги възстановим там, където конкурентите ни почти са ни изместили. За насочване на дебата сме подготвили и разпространили бележка на председателството, която е поместена в документ 66-52, наклона на черта 18, и съдържа три въпроса, около които да структурираме днешния обмен на мнения. Преди да ви приканя да вземете думата, искам да помоля комисар Биянковска да направи кратко въведение в темата. Благодаря ви, господин председател. Много ви благодаря за подготвения документ. От него се излъчват правилни послания, които предполагам всички ще приемат, включително и това за успеха на единния пазар. Ще бъда откровена с вас. Проблема е, че когато стигнем до обсъждане на конкретните законодателни досиета, много от представителите на държавите членки посочват причини, поради които предложенията няма да проработят. Изтъкват, че се подкопава защитата на потребителите и трудовите права. И тъй като отбелязваме 25 години от единния пазар, нека да не забравяме, че искаме да доизградим единния пазар. Днес имаме твърде много институции, поради което единият пазар не просто не се придвижва напред, а напротив, нещата вървят назад. Така че бих се радвала, ако получим вашата подкрепа, но подкрепата няма да е достатъчна. Тя трябва да се прояви в действие. И тук ще изтъкна няколко аспекта, когато говоря за действие. Трябва да сме прагматични. Нека да покажем ангажимент към единния пазар, цифровия пазар, енергийния пазар, капиталовия пазар. Нека да постигнем резултати по отделните досиета, включително за торовете. Нека да постигнем истински напредък по всички предложения, които вече са внесени, са на масата. Те се обсъждат с вас, също и с парламента. През следващата година нека да подобрим правилата за прилагане на законодателството. Второ, нека се възползваме от всички възможности да чуем гласа на гражданите и фирмите. И тогава да възприемем подход за единия пазар, който е обвързан с индустриалната политика. Говорихме за това преди обяда. И да търсим взаимодействие между правилата. Трябва да си послужим с целия инструментариум, който имаме, включително за финансиране, за насърчаване на конкурентоспособността на фирмите. Накрая, нека да работим по единния пазар, който отговаря на новата епоха с изкуствения интелект, новите технологии, интернет и най-вече данните. Имаме нужда от единен пазар, който е отворен и интегриран. Имаме нужда от много общи решения по енергийните мрежи, спектъра, честотите.
трябва да обсъдим в този формат въпросите, свързани с енергетиката. Знам, че е трудно да се намерят европейски решения, които отговарят на националния интерес, но вярвайте ми, европейски интерес носи добра възвръщаемост. Нека работим по това. Благодаря ви. Благодаря, госпожо комисар, за това много интересно представяне. Колеги, сега се обръщам към вас. Искам отново да помоля да бъдете много кратки и да ограничите изказванията си в рамките на максимум 2 минути. Кой иска да вземе думата? Да, това беше бързо. Благодаря ви. Единият пазар е основа за икономически растеж и конкурентоспособността в Европа. Сега имаме възможност да поразмишляваме за постигнатото и да посочим положителни примери. Имаме напредък. Така, например, фирмите имат достъп до пазар от 500 милиона потребители. Потребителите имат достъп до по-широка гама от услуги и продукти, които са от високо качество и с по-ниски цени, както офлайн, така и онлайн. В същия момент сега имаме възможност да отправим поглед напред в бъдещето. Много е постигнато, но остават и много предизвикателства. Това означава, че предстои работа за новата комисия и за сегашната. Трябва да работим заедно за един устойчив, един пазар, който е в услуга за малките и средни предприятия, за промишлеността, където се внедряват иновации. Означение – справедливото разпределение на ползите между отделните групи в обществото. Трябва да продължим с тази цел и да подобрим разбирането за тези ползи. За да го постигнем, сме набелязали 3 приоритета. Първо, трябва да създадем един пазар, който отговаря на цифровата епоха. Икономика, в която продължава да има бариери, а пък онлайн светът за гражданите е глобален. В същото време, дигиталната икономика ни води към нови предизвикателства по отношение отговорното поведение на пазара. Например, предложението да се постигне по-прозрачен алгоритъм. Второ, по-добро прилагане на правилата без подходящо изпълнение на нормите. Единният пазар ще загуби ползите, които генерира. Това има отношение и към доверието в Европейския съюз. Следователно, по-доброто изпълнение на правилата изисква ангажираност от комисията и държавите членки. Трябва да работим за прилагане на европейските правила и то по прозрачен начин. Трето, нужен е нов подход за услугите, за да разгърнем потенциала на услугите. Трябва да отговорим на конкретните потребности на секторите, фирмите и веригата на стойността. Трябва да търсим новаторски начини за преодоляване на бариерите. За да се подготвим за следващите стъпки, трябва да направим анализ до края на годината. Ето защо предлагам следното. Първо, анализ на сегашното положение с изпълнението, прилагането на единния пазар. По-конкретно за стоки, услуги и цифрови единен пазар. Второ, анализ на възможностите и оставащите бариери за услугите. Заключение. Трябва да изпреварваме събитията и да се възползваме от цифровизацията, да търсим нови начини за преодоляване на бариерите пред услугите и да приложим по-добре това, което имаме. Това ще ни доведе до единен пазар, който е пригоден за бъдещето и това ще е добър трамплин за европейската конкурентоспособност, което води до ползи за гражданите и индустрията. Благодаря ви. Благодаря ви. Австрия. Много благодаря.
На първо място бихме искали да потвърдим от страна на Австрия 25 години вътрешен пазар засилва позицията на европейските пазари. Много още трябва да се направи в това отношение. На първо място трябва да се подсили доверието с премахване на бюрокрацията, по-малко правила за гражданите и страните в Европейския съюз и там, където е възможно на общо европейско ниво да се въвеждат общо европейски норми, но и да има възможност на национално ниво да се създават правила, когато това е по-удачно. На второ място, темата за цифровизацията като обща тема, която се обхваща в областта на конкуренцията в Европа. За нас това е един от основните елементи на единния пазар и тук наистина нашето председателство ще постави сериозен акцент. Изкуственият интелект и роботиката са ключови теми, които са пряко обвързани с европейското развитие на пазара в международен план. Като цяло, за нас наистина трябва да се работи за по-голяма ефективност и конкурентно способност на европейския пазар. Само това ще отведе Европа на по-силни позиции. Благодаря. Благодаря ви, Чешката република. Благодаря, господин председател. Много благодаря най-вече и на комисар Биенковска. Наистина съм съгласен с така очертаната актуална ситуация. Единия пазар е ключов проект за европейската интеграция от страна на Чехия. 25-та годишнина от основаването на единия пазар е една чудесна възможност да се отчете постигнатия напредък. А също така и да се определят бъдещите стъпки, а също така и необходимите стратегии за това как да се справим с стоящите пред нас предизвикателства в бъдеще. Отбелязан е значителен напредък през последните 25 години, като се гарантира необходимото функциониране на единния пазар. Но в много области съществуват все още основни предизвикателства, най-вече по отношение на единния пазар на услугите. На първо място бързо трябва да установим и посочим тези проблеми, но най-вече трябва да намерим волята и куража да ги отстраним и да направим необходимите реформи. Освен всичко друго, трябва да се фокусираме върху нови бизнес модели, които могат да допринесат за икономически растеж. В допълнение, трябва да направим категоричен напредък в установените правила, стандарти и процедури на единния пазар. Но разликите в изпълнението на нормите между държавите членки и адекватното прилагане на правилата все още не позволяват на предприемачите и гражданите да си възползват напълно от ползите, които им предлага единния пазар. На второ място необходимо е да се анализира актуалното състояние на правоприлагане на правилата на единния пазар и нещо по-важно, да се гарантира, че тези правила се съблюдават на практика. Според нас гражданите и предприемачите все още не са напълно наясно какви са ползите, които им предлага единния пазар. На трето място тези ползи трябва да им бъдат пряко представени. Необходимо е да се разгледат различните потребности на различни региони, професии или пък конкретни граждани. Има един идеален пример. Видим успех, най-полезният инструмент, който да представи по-близо ползите на единния пазар до гражданите и предприемачите. Единен цифров портал. Чехия организира тази година конференция за единния пазар на услуги по повод 25-та годишнина, като заглавието е Единен пазар. Вчера, днес и утре. Фокусът ще бъде върху ползите, които може да даде единния пазар на нашите предприемачи, когато се присъедини страната ни към Европейския съюз. По отношение на бариерите, които стоят пред предприемачите и визията за бъдещото развитие на услугите на единния пазар. Благодаря. Ви, Литва.
Благодаря, господин председател. Благодаря, госпожо комисар. Литва подкрепя ангажимента да се приемат мерки, предвидени за единия цифров пазар в стратегията за единия цифров пазар, възможно най-скоро. Но непрекъснато подчертаваме необходимостта да бъдем амбициозни по отношение на качеството на продуктите, така че да има реални ползи за гражданите и потребителите. В някои случаи алтернативни нерегулаторни решения, свързани с проверка на конкурентоспособността и пригодността на базата на анализ на комисията, може да допринесе за постигане на резултатите. През тези 25 години много е направено в областта на единния пазар. В някои аспекти има разочарования. Например, неадекватно прилагане на директивата за услугите. Премахването на все още съществуващите ограничения в рамките на единния пазар не е една от най-дискутираните теми в Европейския съюз през последните години. Политическите декларации понякога са много отдалечени от реалността на място. Наистина трябва да има баланс между политиката на единния пазар и други политики, включително и социалното измерение. В някой случай обаче национални и общоевропейски решения, като например командироването на работници или пък прекомерни изисквания за транспортните услуги, могат да нарушат интегритета и ефективността на единния пазар. Изискват се общи усилия и политическа воля. Начална точка за политическата дискусия е задълбочения анализ. Ето защо Литва насърчава комисията да насочи усилията си и да изготви задълбочена оценка на актуалното състояние на единния пазар до края на този политически цикъл. И последната бележка. Единният пазар е основата за европейската икономика и основа за нейната конкурентоспособност. Напълно функциониращ единен пазар не е самоцел. От ключово значение за редица области, като например малки и средни предприятия, новостартиращи предприятия, иновации и така нататък, единия пазар е тестова площадка за нови услуги и продукти, които почиват на цифрови решения. Благодаря. Благодаря ви, Хърватска. Што и хвала повереници Бянковској на уводу. Hrvatska smatra kako strategija jedinstvenog tržišta predstavlja cjeloviti okvir za poticanje reforme na unutarnjem tržištu. Хърватия вярва, че наистина развитието на единия пазар трябва да бъде съпътствано от реформи и други дейности в рамките на европейския семестър. Нашите приоритети трябва да гарантират пълното изпълнение на стратегията. Целта е стимулирането на средносрочен растеж на базата на развитието на икономиката с 5%. Трябва да имаме поне 20% от услугите или професионалните услуги до 2019 година. От около 150 са мерките за обновяване на услугите. Трябва да стимулираме обаче икономика на споделянето и нови бизнес модели. Освен това, в контекста на вътрешния пазар имаме и централните точки за контакт за предоставяне на услуги. Целта е до 2020 година да имаме пълна интеграция с единия цифров подход. По отношение на сътрудничеството, подкрепяме качествено сътрудничество между държавите членки по отношение на изпълнението на общи правила на вътрешния пазар. Обмен на информация за препятствията, които остават пред вътрешния единен пазар по отношение на обучение, разработване на институционален капацитет и така нататък. Това са изключително важни сегменти. И тези правила трябва да бъдат прилагани, за да можем да използваме по-добре предимствата на общия пазар. Трябва да има повече заинтересовани страни, които да участват. И така ще пожънем плодовете на допълнителната интеграция в контекста на единния пазар. И имаме различни кампании в Хърватия, свързани с повишаване на информираността и подобни дейности за инструментите, които могат да улеснят достъпа на предприемачите до единния пазар. Политиките за единия пазар трябва да бъдат обвързани с по-голяма производителност. Това ще бъде в полза и на селскостопанския сектор и други сектори. Благодаря. Румъния. Дамна комисар, стимаци колеги.
Уважаема госпожо комисар, уважаеми колеги, Румъния смята, че за да се засили единния пазар, трябва да обърнем по-сериозно внимание на европейско и национално ниво на съществуващите правила, за да се изгради доверие и да се осъществи по-добро сътрудничество между националните органи. Нов подход на единния пазар, насочен към справяне с бъдещите предизвикателства, насърчаващи развитието, изисква промяна в нашия отговор на постоянно появяващите се и ново появяващите се проблеми в различни сектори на вътрешния пазар. При установяване посоката в краткосрочен и дългосрочен план трябва да отчетем предизвикателствата на технологичното развитие на всички нива, не само в областта на икономиката. Зависимостта на европейската икономика от услугите и цифровия сектор е сериозно предизвикателство. Гарантирането на конкурентоспособността на европейската икономика в международен план трябва да бъде основен начален етап в оформянето на всички политики. Трябва обаче да се повиши осведомеността за ползите от развития единен пазар сред бизнес и частните лица. Трябва да отчетем и ролята на различните предприятия в процеса на задълбочаване на единния пазар, защото те са основния бенефициер. Освен това, трябва да отстраним пропаста между предприемачеството и образованието в тази сфера в държавите членки, така че да се увеличи броя на предприемачите, които могат да работят в трансграничен план. Избирането на нови законодателни мерки трябва да се подкрепи с основни принципи на по-добро нормотворчество. Подобни принципи трябва да бъдат насочени към цифрови услуги, достъпна енергетика и развита сектор на услугите. Освен това, трябва да намерим алтернативни незаконодателни методи, които да гарантират пълното и адекватно изпълнение и прилагане на съществуващите правила и използването на всички инструменти за разрешаване на проблемите. Функционирането на единния пазар, което покрива икономически, социално и демографски различни региони, налага ограничения на предписваните норми. Трябва да отстраняваме бариерите и различията, като езикови разлики в нагласата, географски бариери, които възпрепятстват развитието. Трябва ни Европа, която да почива на солидарност, сближаване и зачитане на основните принципи и ключови ценности, които да се следват от всички сектори и граждани. Смятаме, че форума на единния пазар е важна платформа за дискусия и дебат, за да се направи оценка на действията по стратегията за единния пазар и за да се определят бъдещите тенденции. Бихме искали да организираме по време на румънското председателство на Съвета на Европейския съюз в Букурещ заключителната фаза на форума за единния пазар 2018-2020 година. Това е форум, който ще ни даде възможност да направим равносметка за съществуващото положение и бъдещите тенденции. В Букурещ тази година, през месец май, ще организираме събитие, за да отбележим 25-та годишнина на единния пазар. Благодаря. Благодаря ви. Следва Франция, след това да се готвят и... Oui, merci, monsieur le président, madame la commissaire. Благодаря, господин председател, госпожо комисар. Франция подкрепя задълбочаване на вътрешния пазар, който да е в балансиран интерес и на предприятията, и на потребителите. Трябва да се засили надзора над пазара, така че операторите от трети страни да спазват европейското законодателство. Европа трябва да се справи с нелоялната конкуренция на трети страни. Подкрепяме и целта бързо да се конкретизира цифровия единен пазар. Динамиката от срещата на Вхъра в Талин трябва да продължи. Смятаме, че законодателните инициативи трябва да се приемат преди изборите на новите органи през 2019 година.
Законодателните рамки също така, свързани с механизма бизнес до бизнес, също трябва да се разработят. Благодаря, Италия. Grazie, presidente. Благодаря, господин председател. Благодаря на комисар Венковска. Работата, извършена от комисията и държавите членки, е в правилна посока, така както това е посочено в Пскинските декларации. Ние трябва да работим за просперираща Европа, да гарантираме растеж и създаване на работни места. Единият пазар трябва да бъде отворен за иновации и да имаме една стабилна валута. Също така тази база на социалните права и на ценностите във всички сфери и в цифровия единен пазар, включването на финансовите услуги, на обществените поръчки, всички тези аспекти следва да бъдат консолидирани. Ние смятаме също така, че трябва да продължи дейността по посока на взаимното признаване и стандартизирането на сектора на услугите. Също така трябва да приключи работата по единната цифрова карта. На базата на постигнатите резултати в цифровата сфера, ние се надяваме, че ще можем бързо да напреднем. По киберсигурността се нуждаем от сигурна цифрова икономика. Що се отнася до единия цифров портал и засилването на системите Solvit и останалите, трябва да дадат възможност също така на държавите членки да определят и разходите за въвеждане на тези механизми. Също така трябва да се води борба с дъмпинга в Европа. По последния въпрос, който ни задавате, реките и костни последици, свързани с интеграцията на общия пазар. Не трябва да забравяме, че общия пазар на Европейския съюз, между други цели, преследва и също така защитата на правата на потребителите. Така че трябва да се насърчава икономически и социален прогрес, без да забравяме спецификата на националните системи. Също така трябва борбата с безработицата, социалната изолация и бедността да разполагат всички с еднакъв достъп до тези придобивки. Благодаря ви. Ви, Испания. Gracias, комисария, и gracias a la presidenta. Благодаря на господин председател, благодаря и на комисията за този документ. Благодарим и на председателството за насочване на дебата. В транспорт, енергетиката, търговията, обществените поръчки доста е осъществено. Трябва да функционира пълноцелно общия пазар в сферата на енергетиката и при електроенергията и при газ. Трябва да работим по-добре по споделените потоци данни. Всичко това са предизвикателства пред нас. Трябва да се вземат предвид следните елементи. Засилване на синергията и взаимосвързаността на мерките. Обикновено се предприемат секторни мерки, но когато се противопоставят два сектора, трябва да се гарантира съответната хармония между тези мерки.
би следвало да се обмислят нови хоризонтални мерки или да се наблегне в по-голяма степен на секторния подход. Трябва да бъдем амбициозни при преследване на поставените цели. На трето място, ако искаме да преодолеем съществуващите пречки, трябва да се обърнем и към законодателните и незаконодателните мерки. Важно е да можем да продължим да напредваме при трансфера на компетенции между държавите членки и комисията, така че да се развива сътрудничеството между държавите членки, да се обменят добри практики и да се активизира диалога между администрациите, експертните групи и всички заинтересовани фактори. По последния ви въпрос, единния пазар е нещо, което се изгражда ежедневно и следва да бъде усъвършенствано. Като се отчитат предимствата и ползите от този единен пазар, много често обикновеният граждани не е запознат с всички тези предимства и би следвало да се отчитат всички възможни последствия, например, предоставяне на жилища под наем през лятото. Това би оказало въздействие върху градовете и техните жители. Електронната търговия също позволява да се преодолеят границите, но трябва да се прилагат съответните мерки за надзор и контрол, особено в бюджетната и данъчната сфера. Благодаря ви. Благодаря ви, Малта. Thank you, Emil. Благодаря, Емил. Няма съмнение, че духа, който ни е нужен, за да мислим за по-нататъчното развитие на единния пазар в средно и дългосрочен план, е фактът, че той е дефиниращ фактор за икономиката в Европейския съюз и най-вече в този важен момент за европейската интеграция, когато очертаваме бъдещия образ на Европа и как ще бъде финансирана тази бъдеща Европа. Няма никакво съмнение, че единния пазар създава работни места, растеж и възможности за гражданите, но също така е реален факт, че единния пазар трябва да се адаптира по-динамично към реалностите на днешния свят и по-специално на цифровизирания свят, нашата ера. Относно обхвата на този пазар, трябва естествено да създадем подходящите екосистеми, за да процъфтяват предприятията, напълно да прегърнем цифровата ера, да се нагоди всичко към цифровизацията на нашите общества и трябва да се полагат усилия, за да стане така, че предприятията да прилагат цифровизация, за да имат конкурентно предимство. Понятието за цифрови умения в Европа трябва все повече да се счита за крайъгълен камък на добре функциониращия цифров свят, за да се реагира на предлагащите се възможности. Доста от тези неща бяха постигнати през последните години. Развитието на единния цифров пазар е част от това, капиталовия пазар. Като единния пазар продължава да има доста голям потенциал, който не е изцяло използван за момента, но трябва да мислим и за някои ограничения в него, но без да се вглеждаме в това, което не може да се осъществи. Това е пазар, който вече е започнал да функционира, съществува и трябва да се прилагат всички негови правила, като държавите членки трябва да го прилагат, използвайки разпоредбите на достиженията на правото на ЕСА. Нормално е да очакваме и засилено сътрудничество между регулаторните органи на държавите членки за по-добро тълкуване и прилагане на европейските регламенти и директиви, като службите на комисията трябва да се ангажират още повече и да насърчават обмена на най-добри практики. По-доброто функциониране на единния пазар също разчита и на мрежите за подобряване на
сътрудничеството между държавите членки като Solvit, Eurocom Price, европейските центрове на потребителите, European Enterprise Network и така нататък. Относно бъдещето на Европа и предстоящите дискусии по многогодишната финансова рамка, ние ще имаме и окончателна позиция по предложенията на комисията, именно, че структурните и кохезионни фондове трябва да имат централно място в политиката на Европейски съюз. Финансирането в кохезионната политика е особено подходящо за преодоляване на социално-економически проблеми в регионите според конкретните им потребности. Благодаря. Благодаря, Финландия. Благодаря. Ние се радваме да видим, че европейската икономика се разраства стабилно и това е възможно благодарение на добре функциониращ единен пазар. Европа е една от най-големите икономически зони на света. Това дава възможност тя да просперира в световната търговия. Затова по-нататъчното развитие на единния пазар е изключително важно. Той трябва да бъде приоритет не само по време на мандата на настоящата комисия. Единният пазар е едно от най-големите достижения на Европейския съюз, но има поле за подобрение, особено по отношение на услугите. Много голям дял от създадената стойност идва именно от услугите. Трябва, т.е. да се доразвива пазара на услуги. Също така е необходимо да се обръща повече внимание на ефективното прилагане и изпълнение на правилата за единния пазар. Да се обръща внимание на новите възможности на цифровата ера, за да бъде Европа конкурентна в световен мащаб. Това може да стане благодарение на цифровата икономика. Частният сектор и данни трябва да бъдат отворени и използвани ефикасно от нашите търговски дружества. Единният пазар трябва да е подходящ за цифровата ера и да не са ни нужни правила за цифровата икономика за напред. Освен това, връзката между политиката за единния пазар и други основни политики на Европейския съюз трябва да се признае и да се използва по-добре, особено с политиката за иновации, за научна и развойна дейност и промишлената политика. Искаме да подчертаем, че единния пазар е не само за търговските дружества, а и за гражданите. На фона на всичко това, Финландия се присъединява към Нидерландия и другите в призива към комисията да представи анализ на възможностите, оставащите бариери пред напълно функциониращия единен пазар, за да служи този анализ като база за бъдещата работа. Благодаря. Благодаря ви, Кипър. Благодаря, господин председател. Разбира се, единния пазар е едно от най-големите достижения на Европейския съюз и успехът на това начинание и просперитета, който е донесъл на Европейския съюз, укрепва нашата вяра в неговото бъдеще. Налагало се да премахваме стотици правни и други бариери с 28 държави членки с различни правни точки, с все пак различна политическа воля. Всичко обаче доведе до именно този единен пазар, който имаме в момента. С политическа решителност са очертани границите на днешния пазар. В момента обаче се нуждаем от дългосрочна визия за единния пазар, и определено като се отчитат потребностите на нашите граждани и търговски дружества, които се нуждаят от по-голямо задълбочаване на този единен пазар. Трябва да отчитаме всеки аспект на живота, който вече е дигитализиран и трябва бързо да преминем към създаване на цифров единен пазар, да ускорим инвестициите в цифрова технология и инфраструктура. Необходимо е да има повече инвестиции за разработване на широколентовите услуги. Трябват ни също съвременни правила за правата на интелектуална собственост и да се популяризира въпроса за цифровите умения. Но това не може да стане чрез погрешно прилагане на правилата, не толкова без правила.
Солвит и други подобни проекти и програми помагат за решаването на именно такива проблеми и улесняват нещата и за потребителите, и за дружествата. Така че трябва да популяризираме още тези мрежи. По третия ви въпрос, ние смятаме, че е необходимо да работим заедно за създаване на единен пазар с една единствена скорост, а не на различни скорости. Правилно казахме, че има региони, които изостават в сравнение с други. Така че нашите политики трябва осезаемо да се насочат именно към този проблем, да се предостави нужната помощ и подкрепа и да се отчитат откъде проистичат конкретните проблеми в тези райони и в островите като такива райони. Колеги, предвид на напредналото време, ще ви помоля наистина да се ограничим в изказванията до 2 минути. Благодаря. Следва Португалия. Аз благодаря на комисията за извършената работа. Мисля, че единният пазар е едно от най-големите постижения на Европейския съюз и допринася за благосъстоянието на нашите граждани, включително за създаване на вериги на стойността. В днешно време услугите все повече са част от тази верига на стойността и напредъка на тези услуги означава напредък и в интегриране на промишлеността. Не трябва да допускаме различни правни и нормативни актове, правила да създават нови бариери пред услугите и трябва да се доразвият нещата в сектора на услугите. Напълно се присъединявам към казаното преди мен. Относно единния цифров пазар, това е предизвикателство, което се развива толкова бързо, че трябва бързо да намираме отговори и да работим заедно, за да създадем и единен цифров пазар. Последно, енергетиката. Доста се радваме на напредъка, който е постигнат, но остава и още много да се направи, за да се премахнат бариерите пред интегрирането на енергийния пазар, но също така и за да се увеличат инвестициите в инфраструктура. Един интегриран енергиен пазар създава равно поле за всички участници в него, но има отношение и към сигурността, енергийната сигурност във всички части на Европа, включително и възобновяемите източници на енергия. Единният пазар може да бъде, както и досега, е бил фактор допринасящ за сближаването и смятам, че трябва да направим така, че еволюцията и задълбочаването му да продължи да бъде едно от най-големите достижения на Европейския съюз и да допринася сближаването на всички държави по света. Благодаря. Много ви благодаря, Германия. Благодаря, господин председател. Уважаема госпожо комисар, единия пазар на Европейския съюз е сърцевината на европейското единство. Наистина, допълнителното задълбочаване на пазара трябва да бъде от водещ приоритет. Ето защо ние подкрепяме стратегията на Европейската комисия от 2015 година. Това е наистина много важна тема за развитието на цифровата икономика в Европейския съюз. В този контекст е важно да работим по изпълнението на стратегията за цифрови единен пазар, съгласно това, което е разписано като норми и трябва да се работи и след 2019 година. Трябва да имаме предвид и бъдещите тенденции. Ето защо трябва да създадем необходимата законодателна рамка, необходимите мерки, така че да осъществяваме обмен на опит, информация и по този начин Европа да се превърне в ролеви модел за водеща икономическа сила в международен план. Ето защо по различни аспекти е важно да се работи. Например, високоскоростния интернет, съпътстван с амбициозни мрежи за G5, цялостната мрежа за целия спектър на цифровите компетенции и умения. На трето място,
възможност и достъп на новостартиращите компании за бъдещо развитие. И накрая трябва да имаме IT сигурност, което да бъде водещ приоритет, така че да се работи за по-голяма цифровизация на различните сектори. Ние подкрепяме идеята за подобряване на законодателната рамка и мерките за засилване на единния пазар, нещо, което комисията подчерта. Постоянното сътрудничество между държавите членки може да помогне за постигането на тези цели. И това е обвързано и с няколко ключови направления. На първо място предложението за единен цифров портал и на второ място допълнителното доразвитие на системата за информация на вътрешния пазар. Това е от особено значение за нас. Благодаря. Благодаря ви, Обединеното кралство. Well, thank you, Chairman, and thank you very much for your paper, which we welcome very much. We agree that the single market has been... Съгласни сме, че единният пазар е един от най-големите успехи в последните 25 години и сме много горди, че бяхме част от неговото развитие през този период. Разбира се, Лорд Кофил, комисар в комисията на Жак Делор, който неуморно работи за възникването през 1993 година на единния европейски пазар. Естествено, няколко години след това успяхме да завършим неговото развитие. Изведнъж обаче се оказа, че има още какво да се прави, макар и да бяха прекалено оптимистични създателите на този пазар. Ясно е, че има място за него, особено по отношение на услугите и възможностите, предлагани от новите технологии. Ние сме съгласни с анализа, че все още има неизползван потенциал на този пазар, особено в областта на услугите, и Обединеното кралство силно подкрепя усилията на комисията в момента да продължава да премахва бариерите в него. Присъединявам се твърдо към казаното от комисията, че конкретните действия са най-добрият начин за напредък по отношение на единния пазар. Предложенията пред нас за подобряване на процедурата за нотифициране, въвеждане на тест за пропорционалност, на електронна карта, която могат да използват дружествата за трансгранични услуги, са все инструменти, които могат да ни помогнат и трябва да ги прилагаме подходящо. Можем да подкрепим също предложенията на Нидерландия, Финландия и други държави, че сега е необходимо да направим карта на изпълнението и реализацията на пазара, за да разберем на къде трябва да се насочим за напред. Ние вярваме в единния пазар, макар че напускаме Европейския съюз, и ще продължим да следим с интерес неговото развитие и икономическото развитие на нашите най-близки приятели и съседи. В интерес на Обединеното кралство е да процъфтява европейската икономика и смятаме, че до развиването на този единен пазар е най-добрият начин да се постигне това. За напред Обединеното кралство ще иска взаимоотношения, които позволяват възможно по-свободна търговия между Обединеното кралство и Европейския съюз. И както се каза в речта в началото на този месец, искаме партньорство, което да е по-задълбочено от всяко търговско споразумение. Искаме да се постигнат нови успехи и възможности в новата рамка и ще работим за това. Благодаря. Благодаря ви, Ирландия. Thank you. Благодаря, господин председател. Благодаря на комисар Бенковска и за нейното представяне. Благодаря на председателството за документа, с който се насочва дискусията днес. 25-годишнината е специален момент, както се посочва в документа. Единият пазар е един от големите успехи в глобален план през последното десетилетие. Нека да се радваме на това, което сме постигнали през тези 25 години. Имаме статистика, която говори за успеха. Например, 2,8 милиона разкрити работни места благодарение на единия пазар. Ясно е, че можем да напреднем и повече чрез задълбочаване на единния пазар. Трябва да
подходим към тази задача, спешен план. Следващите години Европа трябва да бъде по-конкурентна, по-продуктивна, по-новаторска, с по-висока квалификация, за да запази своята способност за растеж и да отстоява глобалните си позиции спрямо конкурентите в една цифрова среда. За да постигнем това, трябва да се ангажираме и да работим въз основа на успехите на пазара, а не като 28 пазара. Във всички наши държави членки фирмите ще бъдат по-силни и ще могат да се конкурират в глобален план. Предприятите могат да устоят на конкуренцията в световен план. Тук говорим и за неоползотворения потенциал. Това зависи от въвеждането на нови европейски политики и постигане на екосистеми. Това е ключова цел, която следва да направлява напредъка ни. Нещо повече. Единият пазар трябва да отговаря на цифровата епоха. Това се отнася до продуктите и услугите. Ако Европа трябва да се конкурира глобално, трябва да продължи да въвежда иновации и да формира нова стойност по веригата. Това се отнася до индустриалната политика, услугите, продуктите, където се въвеждат иновации. Накрая, в този смисъл, Ирландия, заедно с Чешката република, Дания, Финландия, ще проведат изследване относно икономическите ползи от либерализация на услугите в Европейския съюз с конкретен акцент върху уменията. За да успее на глобалния пазар, Европа има нужда от необходимата рамка, също и подходящо уреждане за режима на интелектуална собственост. В заключение, комисията и всички държави членки следват се гордеят от напредъка през тези 25 години, но трябва да работим по-упорито, за да запазим това темпо и да се водим от един холистичен подход за запазване на конкурентоспособността на Европа. Благодаря. Благодаря, господин председател. Тъй като ролята на вътрешния пазар като лоз за нашия растеж е безспорно, аз ще се съсредоточа върху някои от основните базови принципи, защото бариери все още има. Нашите предприятия и търговци трудно успяват да продадат продукцията си извън националните си граници. Така че и съвета, и комисията трябва да бъдат по-стриктни и по-дисциплинирани относно съдържанието на правилата. Целта е да се облегчи ситуацията на предприятията, така че те да могат да продават своите стоки и услуги и да се подобри достъпа за предлагането и това да е в сила и онлайн, и офлайн. Днес стратегиите за единен пазар, единен цифров пазар позволяват на предприятията да управляват проблемите, които излизат между тях. Теста за пропорционалност и други механизми понякога с неравен успех се прилагат. Така че трябва да се премахне фрагментирането. Знаете каква е нашата позиция. Трябва да използваме по-добре законодателните ефикасни мерки, взаимното признаване при съществуващо и новото законодателство, като се наблегне на основните изисквания, свързани с сигурността, опазване на околната среда и други. Къде комисията трябва приоритетно да действа? Убедени сме, че първо трябва да се определят проблемите и бариерите, които все още съществуват, с оглед насоченост към предприятията и потребителите. Трябва да се отчита
и примера на това, което се прилага спрямо едноличните търговци. Предлагаме да се започне с секторите, от които се очаква най-голяма печалба. Регулираните професии, електронната търговия. Проблемите са многобройни, така че с нетърпение очакваме да получим консолидиран списък на съществуващите проблеми и бариери, така че да можем да вземем през следващия цикъл правилните решения. Благодаря ви. Благодаря. Уважаема госпожо комисар, единният пазар е големият успех на Европейския съюз. Той е движеща сила за заетостта и сближаване на държавите членки. Тази година отбелязваме 25-та годишнина. Това е важен момент, но нека не забравяме колко много работа ни очаква. Има няколко акта, които все още не са довършени и приети. Остават бариери на единния пазар. Всички инициативи трябва да отчитат единността на пазара. Има потенциал в сектора на услугите, той е ключов, а там продължава да съществуват бариери. Цифровизацията. Много от държавите членки са въвели публични услуги чрез цифрови канали. Достъпът до тях трябва да се осигури чрез преодоляване на националните граници. Необходимо е също така да осигурим подходящи условия за електронни лични карти и електронен подпис. Относно изпълнението на правилата, това е обща задача за комисията и държавите членки. На европейско равнище трябва да се засили правоприлагането. Държавите членки трябва ясно да укажат компетенциите на своите органи, които отговарят за прилагане на законодателството. Накрая, мисля, че е време за размисъл. Последното поколение от европейски граждани е родено при функциониращ единен пазар. За повечето граждани този пазар е даденост. Много е трудно да се справим с предизвикателствата, които подкопават пазара, когато гражданите не съзнават ползите от този единен пазар. Благодаря ви. Се включихте в рамките на 2 минути. Естония. Thank you. Благодаря. Ние благодарим и на председателството за тази тема днес. Естония смята, че е важно да се работи по инициативите за единия пазар и това да приключи до 2018. По-конкретно очакваме с нетърпение окончателното изготвяне на киберсигурността, данните, авторските права и опазване на лични данни. Очакваме с нетърпение възприемането на цифровия портал за единно ползване. През последните 25 години сме въвели множество важни законодателни актове. И днес бихме се радвали, ако се направи един преглед на това как работят тези актове и къде са проблемите. Смятаме, че акцента трябва да се премести от новото законодателство към по-добро изпълнение на действащите правила. Единият начин да го постигнем е да се направи анализ на сегашното положение с изпълнението, прилагането на законодателството за единия период, пазар. В Естония в момента очертаваме картата на трансграничните услуги, за да видим какви са препятствията, които могат да се преодолеят от правителството, за да имаме действителен трансграничен пазар на услуги. Такова начинание може да се направи за цяла Европа. Относно подобренията за цифровата среда, смятаме, че усилието трябва да се насочи към новаторски решения за електронни услуги на държавата на принципа само веднъж. Това означава, че данни могат да се искат от гражданите само веднъж. Това изисква от държавите да въведат електронна идентификация и доверителни услуги по взаимно признаване на документи и електронен подпис. Това предполага допълнително усилие от наша страна
но в замяна на това ще се подобрят публичните услуги за европейските граждани и фирми, ще се съкратят разходите, ще има иновации. Вярваме, че се придвижваме към по-добра цифрова среда за Евросъюза. Благодаря ви. Ви, Унгария. Thank you. Благодаря. Без съмнение, единият пазар е един от големите успехи на Европа. Имаме възможност сега с тази годишнина да погледнем назад и да отчетем успеха. Това е подходящ момент да си дадем сметка за това, което предстои. Свободното движение на стоки дава възможност на гражданите и фирмите да закупуват продукти и услуги без бариери. За много граждани единият пазар означава на първо място голям избор от продукти и услуги. Електронната търговия отговаря на тези потребности, като разширява избора чрез онлайн стоки. Цифровият единен пазар ще засили темпото на укрепване на единния пазар. Така се разкриват нови възможности за малките и средни предприятия. В същото време в Римската декларация се казва, че имаме нужда от устойчива Европа чрез свързване и развиване на единния пазар. Укрепването на икономиката и конкурентоспособността са от съществено значение. Тук трябва да мислим за предложението за командированите лица, при което не се зачитат основни принципи. Мерките, които се предлагат при директивата за командироване, ще доведе до фрагментиране на единия пазар и прекъсване на трансгранични услуги. Законодателството за единния пазар трябва да се основава на справедливи решения, с които се отчита основната свобода за предоставяне на услуги, вътрешното функциониране на единния пазар и глобалната конкурентоспособност на Евросъюза. Благодаря ви. Благодаря ви. Дания. Благодаря и благодарим на комисаря за представенето. Действително, единният пазар е сред най-големите, може би най-големият успех на сътрудничеството ни. От скорошно проучване разбираме, че БВП на Дания днес е с 5% по-високо благодарение на единния пазар. Функционирането на единния пазар е предпоставка за това да подготвим гражданите ни за международната конкурентна среда. Тук следва да мислим за цифровите инструменти, например, един цифров портал. Новаторските бизнес модели трябва да процъфтяват. Малките и средни предприятия трябва да преминат към цифровизация. Подкрепяме новия акцент върху по-добро изпълнение на действащите правила за единния пазар, както и нови инициативи, с които ще се подобри изпълнението на нормите за единния пазар. Приканваме комисията и държавите членки да заделят ресурси за ефективно прилагане на новите инициативи, като например процедурата по нотификация на услугите и единния цифров портал. Накрая, въпреки положителния си ефект, няма силна популярна подкрепа за единния пазар. Следователно, трябва да повишим осведомеността за ползите от него чрез нови инициативи. Единният пазар и международната търговия доведоха до по-голямо богатство, по-високи заплати и положителни ефекти за заетостта. Благодаря ви. Благодаря ви, Латвия. Благодаря. Единият пазар е пример за успех в глобален план, благодарение на европейския проект. Латвия оценява високо усилията през последните 25 години, за да се постигне тази същинска цел на Европа. Латвия подкрепя инициативи, с които се преодоляват нормативни препятствия, за да се преодолее фрагментацията. В този смисъл вярваме, че единният пазар
и стратегията за един цифров пазар са от съществено значение за сближаване и за нашата конкурентна способност през следващите десетилетия. В кратък и средносрочен план трябва да запазим високите си амбиции, например инициативата за пакета от услуги, преодоляване на границите, същото се отнася до пакета за изпълнението и прилагането. Гражданите и фирмите ще получат ползи от това, че могат да работят в други държави членки. Трябва да продължим с усилията си за взаимно признаване и тук се предвиждат подобрения във връзка с пакета за услуги, за продуктите. Накрая трябва да укрепим доверието и сигурността в цифровите услуги, като засилим трансграничното сътрудничество, също и за киберсигурността. Трябва ни по-добро опазване на данните при въвеждане на новите технологии. Така ще се предпазим от издигане на нови бариери. Тоест, ангажираме се да вървим напред заедно с комисията, заинтересованите страни, социалните партньори. Имаме желание да окажем активен принос за динамичния растеж на единния пазар през следващите 25 години. Благодаря. И Белгия. Благодаря, господин председател. Благодаря на комисаря за тази презентация. Ще бъда кратък. Ще подкрепя казаното от колегите. Дискусията ясно показа, че трябва да се допълва и засилва единния пазар чрез цифровизацията и развитие на индустрията. Ние, разбира се, подкрепяме хармонизиране с определени цели и взаимното признаване, според нас, е втората най-добра възможност. Така че по пакета стоките смятаме, че това е пропусната възможност да не се впише все още в рамките на единния пазар. Благодаря, господин председател. Бих искал да благодаря на комисията за представянето на тази тема. Единният пазар, създаден преди 25 години, е най-голямото постижение на държавите членки на Европейския съюз. Човек се пита обаче дали наистина се оценява това постижение толкова колкото преди няколко години, когато все още си спомняхме добре неговото създаване. Ето защо е важно да се даде пример за напредък, за премахването на бариерите в цифровата среда. И трябва да зададем най-добрата рамка за свободен достъп и използване на данни. Данни, които могат да се използват за създаването на иновативни продукти и услуги и решения, които да бъдат обвързани с изкуствения интелект. Важно е да се запази и възможно най-високо равнище на защита на данните с оглед спазването на нормите на общностното право. Цифровизацията трябва да бъде съпътствана с високо ниво на амбиция в традиционните сектори. За съжаление, в някои държави членки се въвеждат мерки, свързани с протекционизъм или пък прекомерен контрол и проверки за предприятията, и тези мерки са неоправдани. Трябва да премахнем подобни бариери, особено в сектора на услугите. Има много препятствия пред допълнителното развитие и се надяваме, че Европейската комисия ще направи преглед, като се фокусира върху различни групи на доставчици на услуги и че ще намери конкретни решения. Препятствие пред развитието на единния пазар е свързано с различното ниво на развитие в рамките на Европейския съюз. Ето защо трябва да се стремим към вътрешно сближаване. Можем да намалим разминаванията, като се фокусираме върху насърчаване развитието на по-слабо развитите региони. Можем да насочим средствата и фондовете на Европейския съюз, така че да зависи от въвеждането на иновативни решения.
Благодаря, господин председател. Това, което комисията посочи в изказването си, е много важно. Сега наистина трябва да говорим повече чрез действия, а не чрез думи само. Тези 25 години на единния пазар отбелязват едно много успешно начинание на Европейския съюз. Сега обаче на този нов етап трябва да завършим и да задълбочим това начинание, за да постигнем едно хармонично функциониране на единния пазар, трябва да разглеждаме не само това, което се предлага, но и това, което се търси. Трябва да премахнем препятствията, така както го направихме по отношение на стоките, услугите и хората. Трябва да внедрим всичко това в дългосрочни политики, които трябва да вървят ръка за ръка с търсенето. По този начин структурните реформи ще доведат до най-добрите резултати. По тази причина смятаме, че трябва да използваме предимствата на цифровата икономика. С интерес очакваме предложението на комисията за цифрови платформи, паралелно с съобщението за съдържанието. Смятаме, че това ще зададе правилната инфраструктура, така че тези нови предприемачески модели да процъфтяват и същевременно да се зададат необходимите задължения. Смятаме, че активното сътрудничество между държавите членки е и ще продължава да бъде основния елемент в подобряване на изпълнението на правилата на единния пазар. Държавите членки трябва заедно да вземат решение по 5 сценария от Бялата книга или друг сценарий, който може да бъде приет в бъдеще. Какви ще бъдат ограниченията и прилагането на правилата за единния пазар. Планирането на всички тези мерки за по-добро прилагане на правилата на единния пазар трябва да се осъществи по такъв начин, че да се спазват разграниченията между компетенциите, общественото благо, обществения интерес и защита на потребителите. Имайки предвид обществения интерес, смятам, че концепцията за обществения интерес е основен елемент на единния пазар. Всяка дискусия за бъдещото развитие трябва да отчита необходимостта от това да се разработва и социалната политика на Европейския съюз. За създаването на един задълбочен единен пазар с необходимите условия трябва да бъде обвързано с развитието на социалното измерение на този много важен аспект за бъдещето. Благодаря на председателството и на комисията за възможността да отбележим 25-та годишнина на единния пазар днес. Това е постижение, което си струва да се отбележи и отпразнува. Единия пазар е стълба в сътрудничеството в Европейския съюз и допринася с много за развитието на европейските държави. Швеция е добър пример. 70% от износа е насочен към Европейския съюз, създаване на работни места и конкурентна способност на промишлеността. Това е наистина добър пример за нашите граждани, учещи се, потребители, работници и сектори. Ние приветстваме развитието на единния пазар, но и наистина има още какво да се направи. Швеция подчертава следното. Прилагането на правилата трябва да се превърне в още голям приоритет за Европейския съюз. Това изисква и политическо собственост в Европейския съюз. Трябва да се стремим към по-добри резултати на базата на съществуващите инструменти, по-стриктно премахване на структурните бариери. Солвит е един от примерите. Приоритетно е изпълнението на стратегията за единния пазар и стратегията за единния цифров пазар. Те трябва да се финализират. Това е важно за развитието на единния пазар и за продължаване на дискусиите за едните стъпки и приоритети след 2018 година. По този начин ще можем да отбележим още по-големи постижения на единния пазар в бъдеще. Благодаря. Благодаря ви. Госпожо комисар, искате ли да вземете думата? Не. Аз ще... Може би едно изречение. Както посочи шведския министър, единия пазар най-накрая трябва да се финализира. Благодаря. Благодаря за тази конструктивна и плодотворна дискусия.
Днешният дебат красноречиво припомни социалните, политическите и икономическите предимства, които европейската интеграция и един от основните стълбове и движеща сила единния пазар донесаха на европейските граждани и държавите членки. Много от участниците в дискусията потвърдиха, че изграждането на единния пазар все още продължава. Единният пазар трябва да може да се адаптира най-вече към технологичния и дигиталния напредък и към променящите се нужди на бизнеса и обществото. Поради това следва да се предприемат конкретни действия, както на национално, така и на европейско равнище, за да се гарантира непрекъснато развитие на единния пазар в средносрочен и дългосрочен план. Днес съществува широк консенсус, че стриктното прилагане и изпълнение играят жизненно важна роля, защото само когато правилата се прилагат по предназначение, потребителите и предприятията могат да се възползват от предимствата им. Благодаря ви. Преминаваме към следващата точка. Колеги, нека да продължим с следващата...